Коста, почваме втория епизод. Да. Не, трети, Втори. трети, не знам. Втори, да, втори. И сме на Атика. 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 Великата... Антикварен магазин. Антикварен? Аз не съм горе, защото съм с тежко оръжие и трябва да ги трепа. О, фак. Иди със същото оръжие, ама с по-слаб брони ме уби. Все пак паднах. И ми наби 108 демидж. Като паднеш, ще набива 108. Що ти остават 12, ако си избил, ако си бил. Той, който съм почти сигурен, че си бил. Ние презехме тапаци. Бах. Ти едно в едно с... Горе има един. Ти едно в едно с тапаците, направо ще те разгромат. Бак стилъра. Какво беше един тук? Още един килнец. Фак, аз съм следвал. Не съм следвал. Фак, включих с капя скин. Бах ти, ние тук ще ги отрепим, човек. Стюар. Аз ли? Чакай да пусна Димка. Фак. Не успя да пусна Димка. Това ти ли беше тук? Да, аз умрях. На базата никой по-добре да ни е презима. Жалкото, че сега Силвър ключа струва 6000. О my god! What the fuck is this shit, motherfucker? Бах ти Христо, човек, той тук не може да играе. О my god. Ага да иде си. Може да се играем, ама... Некой да пазиш или долу... Идва един... Капчерце. Кой бе на тата пасни граната? Не мога да видим нищо, просто... Help me, please. Мърши. Добре, нямам съм представя защо съм с това. What the? Да, прещита ми! Той беше в него. Прещита ми, омага. Омага. Фак. Те са само трима. И си те дойдоха петима, човек. Не, 4 са, дай са 3. Ужас. Здрасти, Констант. Така ми трябват кето куценица! Нали кът мишки? Кето куценица! Уф! Стига с тези стилвания, бе, Сашо. Стига с тези стилвания, Не съм стилвал нищо. Да, един вървеше и мери ти гърмеше. Него не съм го убил. Това беше Zelda Bjorn 1. Това не бях аз. Идва един друг страна. Вече го няма. Чести обаче направо не знам. Аре, идвайте, бе! Хелп! Аз хвърлям Димка, за да... О, мага! Креща хелп, никой не идва! Те като ми каза 40 човек, хелп, никой не идва. Ах ти тъпети. Така не може да се играе, човек. Креща хелп, то никой не идва. Трябва да бием. Виж колко ни остава. Fucking noobs, help me!
Сам на тебе ли ще хелпват? Да, само на мене. Няма да хелпват само на тебе. И те като са нубове, това сега не хилпват само на мене. И така няма да бием, защото аз съм съпорт. Другите съпорти, като гледам, са направо да прот. Другите, като гледам, са да прота. О, фак! Сори, гай. Те исках един го убих. Да! Та пак не си на кила. Има и... Yes! Yes! Човек, то така не може да се играе. То стилари. Аз съм без трекън. Човек стилват, не хелпват, то не може да се играе. Първия ми стилна около 40 кила. То направо, човек. Аз съм без коментар. Пау. Аре, стигай, как ме забеляза тоя! Бях невидим. И как гранатата ми влезе в щита? Питай го, моля са. Отдолу. Гранатите, нали знаеш, че се отблъскват от щита? Знам. Еми, хвърлял съм. Той ме метна в щита. Аз тръгнах наобратно, защото бях на малък хелт и гранатата ми е влезла в щита по хакерски начин. Такова. Умрях. Много странно. Фак, направо не пъска. Как? Престена. Кажи ми. Това го имаш на клип, само да ти кажа. Не наистина. Има хакери. Това го имаме на клип теж. Защо ние не превзимаме подявалите? Защото сега никой не превзима, трябва да убием един. Нас отгоре ни пръскат, отдолу, отляво и отдясно. Аз стигна да ви хилапвам с невидимостта. Не видим и ти Аз да бех ти чай. Ай! Той е с щит. Не! Човек! Сега губим като... И ще да спечелиш ачивмента. Нали? Губим. Не, виж, един... Ама те гледай колко са го превзели, бе, човек. То се гледа колко са го превзели. Те са го превземат на макс. Да, ама сега виж какво ще направят. Овертайм. Да, но е на овертайм. Защото мандраза... Ако някой превземе... Yes! 4 сме плюс мен. 5 сте. Да. Чай да заведа, че скапих няколко ама. Сега сте 4, а отдалече аз ще паза с снайпер. О, фак. Бутнама, убейте го. Къде е той? Аз не го виждам заради димката. Ами, господин Тапак я пусна от страни. Един е убит. И познай кой е господин Тапак. Той е дете над мен. Не ти. Добре. Той е дете първи сега. Човек, той пуска димката и там няма ни забеляза. И един. Yes! Отгоре има един. Ап. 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 Папка е. Пап. Аз съм аз от тук стрелям с снайпер, ако що. Ма къде е той? Има един. Де?
Той е с много хубава